Аз съм Калин Манолов, журналист и издател. Гледате Видимо и невидимо и авторската ми рубрика Измеренията на свободата. Благодаря ви, че година и половина сме заедно. Надявам се да продължим да бъдем и занапред. Ако днешното издание ви е интересно, не забравяйте да натиснете бутона лайк и да споделите видеото с приятели. Предаването ще започне веднага след изтичането на брояча. Можете да го пропуснете, ако гледате на запис. И така, започваме! Здравейте, гледате Видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. Това е едно извънредно издание на предаването по много конкретен, важен за страните, които са част от тази инициатива форум, но според мен е много важна тема и за българската външна политика и след малко ще разберете защо. В края на 2020 година Министерството на външните работи на Украина лансира украинската инициатива Кримска платформа, подкрепена от президента Владимир Зеленски. Нейната идея е да се обсъждат на многостранно и междудържавно ниво ситуацията в окупирани от Русия Крим и мерките, които трябва да се вземат, за да се прекрати незаконната агресия. България, Азербайджан, Катар, Австралия, Великобритания, Грузия, Дания, Естония, Испания, Канада, Латвия, Литва, Молдова, Норвегия, Полша, Румъния, Словакия, Съединените щати, Турция, Франция, Германия, Хърватия, Чехия, Швеция и Япония, общо 25 страни, както и Европейския съюз и НАТО, изразиха своята готовност да се присъединят към платформата. На 6 август в Киев бе проведен учредителен форум на експертната мрежа на Кримската платформа, която бяха поканени неправителствени организации и експерти от чужбина. На 23 август, след няколко дни, също в Киев, ще се проведе учредителната среща на върха на Кримската платформа, която ще се падне с тържествата по случай 30 годишнината от независимостта на Украина. Покана с участие има и българския президент Румен Радев, но току-що разбирам, че ще участва служебния външен министър. По време на учредителната среща ще бъде подписана и хартата на Кримската платформа. Тя трябва да потвърди ключовите принципи на международната политика по отношение на Крим, като непризнаване на опита за анексиране, противодействие на милитаризацията на региона и преодоляване на последиците от временната окупация. По тази и други теми, свързани с сигурността в Черноморския регион, ще разговаряме сега с извънредния и пълномощен посланник на Украина в Република България, негово происходителство Виталий Москаленко. Сега накратко ще ви го представя. Извънредният и пълномощен посланник на Украина в Република България Виталий Москаленко е роден на 31 октомври 1955 година в Киев. През 1978 завършва Киевския държавен университет със специалност журналистика, кандидат на филологическите науки. Дипломатическата му кариера започва през 1993 като първи секретар на посолството на Украина в Република България, където остава до 1998 година. След това до 2000 година е началник на отдел Балкански страни в Министерството на външните работи на Украина. От 2000 до 2001 ръководи дипломатическата мисия на Украина в Република Македония. От 2001 до 2003 е съветник на посолството на Украина в Словашката република, след това е съветник на Украина и в Република Хърватия. От 2005 до 2009 е извънреден и пълномощен посланик на Украина в Република Македония. От 2018 година е извънреден и пълномощен посланик на Украина в Република България. Добър ден, ваше превъзходителство. Добър ден. Много ви благодаря, че приехте тази покана. Още повече, че тя е отправена от едно изцяло независимо предаване, в което се опитваме наистина да бъдем трибуна на истината и свободата. И темите, за които сега ще дискутираме с вас, не са, за съжаление, често обсъждани в българските медии. В този смисъл ще запълним и една празнина, надявам се. Да. Да започнем с конкретния повод, по който ви поканих, и още веднъж благодаря за това, че приехте тази покана. Една много важна, надявам се да се окаже важна, международна инициатива на Украина, свързана с уреждане на вече 7 годишния
казус, да го нарека най-дипломатичната дума, която намирам, с окупацията на Крим, Луганската и Донецката република, сепаратистските райони в източна Украина, които продължават да разклащат, как да кажа, гражданския мир във вашата страна. И всичко това как да бъде разрешено на международно ниво. Това ли е смисъла от поредната, бих казал, инициатива и формат, който предлага вашата страна и който на 23 август ще бъде официално обявен? Пореден опит да се уредят всички тези сложни проблеми. Ну, най-напред искам да ви кажа, че благодарен за възможността да изкажа своето мнение тук пред българската аудитория. Що се отнася до Кримската платформа, веднага искам да ви кажа, че инициативата е извънредно важна не само за Украина, за Европа, а бих казал и за целия свят. Защо е необходима Кримската платформа? Въпросът за Крим, както знаем, от 2014 година е един от ключовите проблеми на световна геополитическа арена. Опитът на Русия да анексира полуострова промени цялата система на координатите на съвременната международна политика и баланса на силите в Черноморския регион. Тук има много теоретизиране, но едно е ясно. Докато не настъпи деокупация на украинския полуостров, правилата за цивилизовано съжителство на европейския континент няма да бъдат възстановени. Съответно, цивилизованият свят ще продължи да бъде подложен на потенциалната атака. По всяко време, бих казал така. И навсякъде. Защото апетитът на диктаторите се увеличава в процеса на яденето на храна. Така образно казано. След всички измерения на последиците от окупация, ние като държава, Украина и обществото, вероятно не можем да осъзнаем напълно едно – индивидуалното, човешкото. То не е линейно и неизмеримо. И Русия не само извърши престъпление срещу суверенитета на Украина, но и лиши от дом десетки хиляди хора – украинци, кримски татари, други. Доколкото знам, 14-15 хиляди души вече са жертвите от началото на конфликта. Имате предвид... В източна Украина. В източна Украина това е най-малко цифри загинали украинци. Повече от 15 000, в действителност числото е доста по, бройка е доста по-голяма, бих казал така. И важното, че и до сега, и до сегашния момент продължават да загубват хора живота. Защитници на всъщност, вие сте казвали и в други ваши интервюта, че Русия продължава политиката си на унищожаване на Украина като държава, като политическа единица. Да, абсолютно сте в право, тъй като Русия и с нейният лидер, президент Путин, всъщност изпълнява своята доктрина имперска, която цели да бъде унищожена Украина, украинска държава като цяло. И между другото, ако знаете едно от последните интервю на Путин, посветено на въпроса, че като че ли руските украинци са един народ, има цели задачата на това интервю, това е всъщност една програма за, бих казал така, програма на войната. Вие имате предвид, може би, статията, която беше качена на 12 юли на сайта на руския президент. Да, точно това имам предвид. Да, защото интервю, понеже нацистски смисъл означава той да го е говорил, както ние с вас си говорим. А това очевидно е фундаментална статия, която определя стратегически посоки в точно така. Политика. И вие добре подхващате тази тема. Аз искам да поговорим малко по нея, но може би преди това да завършим с смисъла на Кримската платформа. За мен е ли тя, да кажем, нормандския формат?
Украина, Русия, Германия, Франция. Не можем така да говорим дали тя ще замени нормандския формат, тъй като нормандския формат, така не можем да поставяме двете неща. Нормандския формат е потребен, е необходим и аз съм убеден, че трябва да бъде и бъде продължен, за разлика, да речем, от минския формат, който поради известни причини, имам предвид събития в Белорусия и действия на президента Лукашенко, на сегашния момент не е възможен за продължение. Не е възможен, защото вече не може да е в столицата на Беларус или защото страните... Защото е столицата на Беларус, да. Естествено. Да. А пак нормандския формат е необходим и ние смятаме, че това е един от вариантите, които правят възможно решение на този актуален въпрос. А Кримската платформа, това е, както вие казахте в вашето слово, всъщност това е инструмент, който призован да бъде намерено решение за деокупация на Крим и връщането на Кримския полуостров в законни рамки на териториалната цялост. Аз изброих страните, които са потвърдили участие. Вие казахте 22 страни. Аз бих допълнил, че на сегашния момент имаме потвърдено участието на 38 делегации. О, чудесно, това означава, че... Да, всеки ден става бройка все по-голяма и по-голяма на участниците. Аз буквално вчера получих информация, че 38 страни и очакваме до 23 август, до самата учредително заседание на Кримската платформа, да се присъединят още, не знам колко, но... Надеждата е, че колкото повече страни подкрепят украинската позиция за това, че Крим трябва да бъде деокупиран, толкова повече ще бъде повлияно на Русия, така ли? Да, да, разбира се, разбира се. И Русия сега прави всичко възможно, за да бъде спряна Кримската платформа и упражнява своето влияние на отделни страни, те да не участват в Кримската платформа. Но, както виждаме, техните усилия са по принцип не успешни. Понеже вие споменахте тази статия на Путин от 12 юли, сега аз вчера онзи ден прочетох, че тя вече е задължителна тема във военно-политическата подготовка на руската армия. Това е заповед на руския министър на отбраната Шойгу. Имахме на времето и ние в армията такива по политическа подготовка занятия. Там практически ни промиваха мозъците. Но един от много важните тезиси, които има в тази статия на Путин, е, че на Киев, т.е. на Украина, Донбас просто не е нужен. Как така не е нужен? Това е абсолютно абсурдна теза, която, знаете ли, аз лично като персона съм от Донецкия регион, да. Точно от Донецкия край и родното ми градче се намира 15 км от град Донецк, се казва Красногоривка, която се намира точно по линия на разделение, на военното разделение. Значи неговата теза, за да я довършим, не е нужен Донбас на Русия, защото югоизточна Украина всъщност е историческа руска земя. Мало това, че това е абсурдно заявление, а и откровено лъжливо. Как значи, виждате ли, историческа руска земя, по такъв случай ние можем да кажем, че Кубанска област е историческа украинска земя. Както има много история в тази статия в началото на Путин. Да. Тя по-скоро е преписвала съветските учебници, но от официална гледна точка на Киев има ли смисъл от
реципрочен отговор в този формат и с опровергаващи тезите на руския президент. Знаете ли, съвсем отскоро излезе една украинска статия като отговор на статията на Путин, в която се прокарва тезата на това, че Татарстан, република в рамките на Руската федерация, е всъщност колониално владение на Руската федерация от векове и Татарстанската република и татарския народ всъщност пребивават под окупация и под влияние и давление на Русия по отношение на езика, на култура, на економика, на всички сфери. Тук и България може да се намеси исторически на въпроса с татарите, но да захващаме тази тема. Друго много важно, което Путин пише в тази статия и ви моля да коментирате, проекта Антирусия. Но това е абсолютна измислица в мозъка на президента Путин. Какво значи антирусия? Украина е била като единица и политическа, и културна, и етническа, и съществувала по-рано от собствено самата Русия. Ако си спомняме история, Киевската Рус, Рус-Украина, а Московия, това е Русия. Когато съществувала Киевска Рус, Москва въобще я нямаше нито на политическа, нито етническа, нито... От тогава си присвоява Русия историята на Украина. Още от Киевската Рус, вие сте прав, но проект Антирусия, казва Пут, т.е. пише, започна още в 17-18 век в така наречената реч Жеч Посполита. Това е Полша от това време. И след това се използва от Полското национално движение, Австро-Унгария, преди Първата световна война. Това е главната цел. И главната цел на този проект според Путин е отслабването на Русия. Вижте, когато Петър I нарече всъщност Московия Русия или Рус, от тогава се почна Украина да става като че ли проект антирусия. Защото всъщност самата Русия стана Русия с номиниране от Петър I на названието, което беше открадено от, всъщност от Украина. А пък Жеч Посполита, Австро-Унгария и така нататък, това вече последици, които се развивала украинска нация и украинска територия, както и всяка друга една нация в Европа или където и да е в света, тя се развивала съответно в различни политически формирования и организации. Територия на Украина е влизала, както казахте, и в Велико княжество Литовско, и в Жеч Посполита, и в Австро-Унгария, и в Руското царство. Така че през 18-та година е имало Украинска народна република, Хетманщина. Кръстю Раковски е бил премьер. Кръстю Раковски е бил премьер на Украинска социалистическа република. После вече, да, в рамките на Съветския съюз. 18-та година, много значаен период в история на украинско-български взаимоотношения, когато княз Фердинанд призна Украинската народна република и беше разменено посолствата, дипломатическите мисии между двете страни, Украинската народна република и царство България. Между другото, тази година ние празнуваме 30 годишни на възстановяване на на дипломатическите отношения между Украина и България, които са били... И 30 години от независимостта на Украинската, разпадането на Съветския съюз. Това е първо събитието, бих казал. Какво направи Украина за тия 30 години, господин посланник? Много беше... Това е един така въпрос, който не знам колко е дипломатичен и вие ще прецените как да му отговорите. Българският преход към демокрация, който ние също 31 години или 9 ще правим, и руският,
след разпада на Съветския съюз, а при нас след падането на комунизма, не си ли приличат по много неща? И не е ли фактически скритата и явна деструктивна роля на Русия тази, която пречи и на двете страни по-бързо да постигат успехи в процеса на демократизация? Абсолютно сте прав. Има много прилики и много подобности между Украина и България в този преходен период. Само че при нас, при украинците, това е много по-тежко и бих казал болезнено, докато в България, имайки предвид, че тя е била все пак самостоятелна държава. Най-близкият сателит на Съветския съюз бяхме. Да, но знаете ли, в България имало и има до сега доста така яка и сериозна традиция, държавническа бих казал. Фактически от 1878 година, когато България се освободи от турското владичество, страната съществува като една отделна политическа държавническа единица. И този държавнически опит е много важен в смисъл и в това число и при прехода от така наречения социалистическа система до една нормална функционираща. Формално сте прав, за съжаление, аз като българин виждам много ситуации, в които ако нямаше външни намеси на предимно на Русия, но и на други заинтересовани и свързани с нея страни в региона, щяха да бъдат по-добри развитията в българската външна политика, но ние говорим сега за Украина и за окупацията на Крим, начина по който. Това е всъщност, извинете, че ме прекъсвам, и отговор на вашия въпрос. Какво всъщност спира Украина на нейния път към естествено развитие и общочовешки прогрес? Фактор на Русия. А при нас това се усугубява с просто водещата се в течение на последните 7 години, да бъдем откровени, една война, украинско-руска или руско-украинска, наречете я както искате, но това е всъщност, бих казал така, определен, абсолютно доказан факт с реални действия. Окупация на Крим, окупация на редица територии от Луганска и Донецка област. Вие в начало казахте, че Луганска и Донецка републики, те не са републики. Така наречени републики, а по-скоро отделни части на Донецка и Луганска област, окупирани от Руската федерация. Този фактор или наличие на този фактор, всъщност военна агресия на Русия спрямо Украина, много не че ни пречи, просто. Аз ще ви върна няколко месеца назад, април-май, когато с струпването на войски по руско-украинската граница много наблюдатели и политици сериозно се запитаха дали не сме пред прага на Трета световна война. Всъщност бих казал, че така по един по такива определени показатели ние бяхме на ръба на, ну, добре, да, може би не световна, но на един сериозен конфликт военен, който едва не стана по-широк и по-дълбок, имам предвид. Искаш ли сериозно Русия да ликвидира Украина като самостоятелна държава с военни средства? Всъщност това е официалната доктрина, която вече не се крие от страната на Путин и на военно-политическо ръководство на Русия. Те се заявяват това буквално отворено. Ето и тази статия, за която говорихме на Путин, че като че ли Украина, украинци и руснаци са един народ и белоруси тук. И това показа, че самата тази статия цели да обосновава военните намерения на Руската федерация, на Путин,
да продължи просто процес на ликвидация на такива... Имаше обаче и друго обяснение и ще ви помоля да го коментирате, че всъщност по този начин Русия по-скоро дава сигнали на НАТО, на американската администрация, че може много бързо и много ефикасно, ако пожелае наистина да навлезе дори в украинска територия, и че това всъщност е тестване и на възможностите и истинското желание на Североатлантическия пакт да защитава Русия като част от едно европейско пространство. Все пак от 2008 Украина е кандидат член на НАТО. За съжаление и сега през юни беше отложено приемането, за което също и помоля да поговорим, но това по-скоро не е ли наистина знаците, които Путин дава на Запада чрез Украина, чрез дрънкането на оръжие, да използваме този шабло? Да, разбира се, има такова нещо. Но виждате ли, случая с тази ситуация, за която говорихме, когато сме били на ръба на война или на по-нататъчно и по-дълбока инвазия на Русия в Украина, но благодарение на НАТО и международна общност, всъщност тая опасност е била до известен смисъл премахната, тъй като след известно време споменатия господин Шойгу даде наредба да бъдат оттеглени войски от украинската територия, а тях е било повече от 150 хиляди и целият такъв ударен юмрук от танкови колони, военна техника и така нататък бил съсредоточен покрай границите на Украина и в пределите на окупирания Крим и там в Донбаския регион, в района Ростов-на-Дон, но благодарение на усилия, предприяти от международната общност, от НАТО, от страните на Европейския съюз, в това число и от България, тази опасност е била премахната и до известен смисъл до сега имаме пауза в момента. Защо така казвам? Защото след наредбата на Шойгу от този 150 хилядния контингент на Руската федерация не е бил оттеглен от границите, а съвсем частично, съвсем мъничка частица. Тоест има подозрение, че може винаги да бъдат върнати. Абсолютно. Както оръжията са останали, само хората. Те се стоят сега в момент на очакване на наредбата и във всеки един момент могат да продължат своите агресивни действия, да ги решат. Би ли предотвратило формата, за който настоявате и който на 23-ти ще бъде официално така създаден, подобна агресия? Би ли предотвратило кримския формат, кримската платформа, за която говорим, подобна агресия от страна на Русия? Да, разбира се. Това е задача на кримската платформа, да предотвратява такива ситуации и като крайна цел всъщност да бъде освободен Кримския полуостров и възстановена териториална цялостност и интегритет на Украина. Това такива инициативи като Кримска платформа целят да привлекат повече внимание от международната общественост към въпроса на руската агресия, към въпроса на окупация на Крим, включително и отделните райони на Донецка и Луганска област. И международната общност по такъв начин предприема определени стъпки да бъде упражнено влияние върху Русия, да все пак остави своите такива агресивни намерения и да бъде спряна в тяхните посегания. Разбирам. Да се върнем на един много важен според мен въпрос. Потенциалното членство на Украина в НАТО и на срещата през юни в Брюксел на високо ниво на НАТО.
беше на практика казано, че това не е близка перспектива и дори американският президент посочи конкретна причина корупцията в Украина за, освен разбира се, тези гранични спорове, които така дипломатично да ги нарека, винаги неписано правило в НАТО е страни, които имат спорове със своите съседи да не бъдат приемани, докато не ги разрешат, но плюс това и корупцията, за която говореше Байден, е очевиден проблем. Как го приемате вие като оценка в Украина, това мнение на американски президент? Той се видя с Путин, но отказа да се види с Зеленски. Вижте, по моето мнение, не че обвинение, а определени опасения, това, че Украина е корумпирана до такава степен, че поради това няма възможност да бъде приета в НАТО. Не е съвсем коректни в този смисъл, че бяха приети в НАТО страните, които имали определено развитие на корупционни структури и корупционни явления, което не попречи все пак те да станат... Аз не намеквам. Да. Може и за България да говорим, за съжаление. Румъния там, какво ли не. Включително и при Балтийските републики. Така че... Това е повод очевидно, но да. За съжаление членството на Украина в НАТО не е предстоящо да бъдем... Да, но за нас, украинците, това е много принципен въпрос, защото членството в НАТО дава все пак определена безопасност и предимства в противостояние, аз бих казал така, извечно философско противостояние между Украина и Русия в течение на целия период на тяхното общо развитие. И НАТО тук за нас е много важен момент, тъй като, айде да видим, при Балтийските республики станаха членките на НАТО и сега Русия просто не в състояние по никакъв начин да ги заплаши и да, добре, заплашва по такъв или иначекъв начин, но не може нищо да направи срещу тях реално, разбирам, което прави против Грузия, против Молдова, против Украина, има предвид тия конфликти, които са... Моето лично мнение, без да съм изобщо военен експерт, господин посланник, е, че ако не дай си Боже, има наистина горещ конфликт истински, той ще е по тази северна линия, където са при Балтийските републики и Полша, а не в Черно море, където сме ние, нали, по-на юг. Между другото, това е повод да ви помоля за ваша оценка на ситуацията в Черноморския регион. Ситуация е доста напрегната и бих казал опасна, тъй като Русия, окупирайки Крим, всъщност окупирала и завзела и целия морските области, които са близо до Крим, има предвид Азовско море, проливи, пролив Керченски. Да, все още е затворен мост до октомври. Това да, как го тълкувате? Като пореден враждебен акт, вероятно. Точно така. Те са постоянно измислят някакви такива неща, които всъщност е продължение на агресивните действия, отворени прогресивните агресивните действия. И Русия постоянно нараства своите сили, военни сили в Черноморския регион, на Кримския полуостров. Повече от 35 000 войници са съсредоточени в Крим, за разлика от 15 000, които е имало до окупация на полуострова. Многобройни бронетанкови сили, определени носители за ядрено оръжие. Всъщност Крим става една площадка, или бих казал така, непотопляем броненосец на Руската федерация в региона, в Черноморе. И
те са прагнат да... Колко реалистично е тогава Русия да го върне на Украина, полуостров? След всичко, което казвате и много други... Знаете ли, аз искам да ви кажа, че нямам съмнение, че край на краищата Крим, така или иначе, ще бъде върнат на Украина, но това се случи единствено благодарение на общи усилия на международната общност и естествено на Украина най-напред. Но реално погледнато, аз мисля, че докато имаме Путин в начало на руската държава, въпросът е доста сложен и... Да, защото всъщност това, за което сега говорим в Черноморския регион, затварянето на Керченския пролив и така нататък, това е пълзяща анексия, всъщност. Не само на Крима, на... Точно така, целия... вие абсолютно правилно квалифицирахте действията на Руската федерация, назовавайки я пълзящата анексия. Те са всъщност анексирали или направили опит на анексия на Крим, както и Азовско море, и региона. Тоест не само, че нямат намерение да се изтеглят, но и разширяват обхвата на... Добре, искам да ви питам и за нещо, което формално е чисто икономически казус, но е геополитика, включително засягаща България и целия Европейския съюз, именно двата газопровода, които фактически заобикалят Украина от двете страни и трансфера на руски газ през ваша територия. Северен поток 2 и това, което ние в България наричаме Турски поток. Mm-hmm. Дори в своята статия Путин, за която говорихме в началото, беше коментирал заявлението на вашия президент Зеленски за необходимостта от обсъждане на строителството на газопровода в нормандския формат, за който стана дума, като това би било политическа площадка за обсъждане ситуацията на югоизточните части на Украина вместо и воденето на преговори за търговски проекти на тази платформа не е възможно според Путин. Тоест, за него това е чиста икономика, за Съединените щати, за по-голямата част от света е геополитика. Вижте какво, това изражение, че за него това е чиста икономика, не бих смятал за коректно, защото няма чиста икономика за Путин без политика и без неговите имперски планове. Всъщност, това не е икономика, а в определен смисъл фундаментална политика на Русия по такъв начин да унищожава Украина, нейната икономическа независимост, в това число имам предвид не само Украина, а и другите страни. И това е риск за цялата Европа. Имам предвид Северен поток 1 и 2, както и така наречения Южен поток. Те са по принцип икономическа експансия и... Рискове, така да прав сте, но рискове, които всъщност бяха някакси благословени от противниците им до съвсем скоро, преди всичко Европейския съюз и Съединените щати. Съединените щати след заявката за нови санкции по отношение на Северен поток, но пък срещата после Байден-Меркел, така по-благосклонно вече гледа на който съвсем скоро ще бъде завършен той Северен поток в рамките на седмици, вероятно. А българския отрязък от Турски поток вече е завършен, макар че не съм сигурен по него дали тече и колко газ. Тоест, в някакъв смисъл на вас ви се гарантира, че ще продължи от мерки от трансфера на газ през Украина, обаче това само думи. Но това е палиативна гаранция, вижте. Да. По принцип, като цяло, тия северни, южни... Тръбите като окови, господин посланник. Да, абсолютно вярно. Хора от западния свят, от Америка, от Европа... Тези, които говорят, че тук трябва да търсим и да видим само икономическа изгода или изгодност,
забравят, че под тази шапка се крие сериозна загуба политическа и, бих казал, и ментална, и каквато идея, в този смисъл, че Русия нараства своята експансия върху, като цяло, общо взето, не е в Украйна история, а въобще като цяло срещу западния цивилизования свят, демократически свят, бих казал. И тие тръбопроводи, северни, южни и така нататък, това е всъщност метод и средство за давление и атака на, като цяло на цивилизования демократическия свят от страна на Руската федерация. Да ви върна още веднъж към срещата между двамата президенти на Русия и на Съединените щати и по-скоро на пресконференцията на Путин след срещата му с Байден в Женева на 16 юни. Там Путин каза, нали, че темата Украйна не е била обсъждана в подробности и нагласата да се следват минските споразумения, а пък за НАТОвско членство, цитирам, няма какво да се обсъжда, но на изричен въпрос дали е дал някакви ангажименти за сигурността на Украйна, Путин продължи да повтаря, че трябва да се следва тия споразумения и да се промени украинската конституция и да се проведат избори в Донбас преди украинската армия да започне да възстановява контрола си над границата с Русия. Така му се иска, но всъщност какво той върли на маса като своите требования, условия. Това е всъщност ликвидация на украинската държавност, така ще бъдат изпълнени такива неговите пожелания или примки. Всъщност, украинската армия в такъв случай, не контролирайки територия и сменяйки конституция, ние по принцип получаваме... Отказвате се от Донбас. Отказваме от суверенитета и всъщност държавност. Който не ви трябва, според мен. Абсолютно, абсолютно. Така че тия желания Путин, ние ги знаем и той постоянно навсякъде ги декларира, включително и на срещата с Байден. Тук още един въпрос става, че повдигва се, че обсъждат всъщност Украйна без участие на Украйна. Да, това се случва доста често, за съжаление. Абсолютно, според мен, недопустимо и антипродуктивно. Т.е. Путин въобще, имайки предвид, че като че ли не съществува една такава държава, една самостоятелна отделна политическа единица като Украйна, обсъжда в случая с Байден различни варианти как ние трябва да живеем, да съществуваме и да функционираме. Понеже казвате това, ще си спомня една много известна формула, която първият генерален секретар на НАТО, Вортис Мей, беше казал по отношение на НАТО като съюз. Нали, каква му е целта? Американците вътре, руснаците вън, германците долу. А сега начините, по които Русия така преговаря за Украйна, са по някакъв начин американците вън, Донбас вътре, Украйна долу. Може ли така да се погледне на... Тук не мога да коментирам конкретно, но мисълта ми е следната, че Русия в своето историческо развитие все пак сега това, бих казал, империя продължава да се разпада по такъв или друг начин, защото в исторически аспект те вижте какво. Сега Русия има 2% или по-малко от 2% на икономическа мощ, снага, не знам как се нарича. Да, мощта е правилно. Да. Постоянно няма всъщност развитие като държава, като
политическа единица. Самото развитие на Русия вече е, идва в, бих казал така, в минус. Пада жизнено ниво, растат цените, виждаме всичко. Всъщност тя става отслабва икономически. Придатък да. На суровинен придатък. Суровинен придатък, точно така. На по-голями... За съжаление, цената на нейните суровини за момента се покачва, което и позволява на Путин да води този тип спорт. Тя се покачва, но тия покачвания имат тенденция все пак към заглъхването, което още 10-15 години и по принцип икономическа снага на Русия ще бъде все по-слаба и по-малко. Помня как Крейган ги беше нарекал кол с глинени крака. И една друга негова, разбира се, квалификация, империя на злото, която вероятно в Украина приемате и в момента като достояние. В момента Русия за нас е не че само империя, а просто някакъв монстър, който елементарно воюва с нас, с сила на оръжие. Значи няма да бъде единство между украинци и руснаци, както писа руския президент. Няма какво? Единство. Няма единство. Това беше заведено в статия. Дори руснаци, които живеят в Украина, воюват против Русия в Донбас и такива хора много има. Повече от тях. Разбира, ваше превъзходителство в заключение на нашия разговор да ви помоля за очакванията ви от новия формат Кримска платформа и неговата роля в урегулирането на този вече 7 годишен конфликт. Аз смятам, че Кримската платформа е много необходим и тъкмо на време направен такъв формат, който ще съдейства на едно, бих казал така, мирно дипломатическо решаване на въпроса, който никак не е лесен, но ние трябва да го правиме с всички възможни усилия, с широка международна поддръжка, защото това е, може би, един от такива способи и средства, които доближава нас до целта, има предвид независимо, пълноценно съществуване на украинската държава в своите рамки исторически граници. Исторически граници, знаете ли, Украина е по-голяма, можем тук и говорим да, за Кубани. И ние от време опираме на три морета, знаете, в България. Всяка една страна има в исторически аспект свои определени амбиции. Възходи и падения, да. А Кримската платформа, това е много, както казах, важен и тъкмо на време намерен формат, който можем да предложим в процеса на решаване на тези сложни и много сериозни въпроси. Благодаря ви, господин посланник. Това беше един разговор с негово превъзходителство, посланника на Украина България Виталий Москаленко, посветен на новата инициатива на неговата страна, така наречената Кримска платформа, която стартира на 23 август в Киев. Да повторя, България също ще участва в инициативата на ниво външен министър. Това ще всичко в днешното извънредно издание на Видимо и Невидимо. Желая ви спокойно лято.